Както чиферки. Да, чуйте, не се написва. Чай, че тук е тон режисьор, оператор. Колко време ще запишем? Колко си преценим, ние говорим си, като си говорим глупости. Аз ще разпитам повече за историята на това. За историята, кой как сте направили и създали, защото вие сте там. Я кажи нещо там да се чуя. Чуеш? Да. Една идейка може би трябва малко и те да си по-близко. Вигате и Я? Да, те те чувам идеално. Аз ще питам кой те е запалил, дай всичко е тръгнало. Дали сам или някой те е такова. Дали реално кой те са запалил, нещо за детството може да разкажем, кой как се учил, кой е било падане, ако ще някакви. После може да минем там, кой как си взел книжката, вземал ли си, нали? Кой как е било едно време, нали? Някакви такива мотори си имал, кой е минал. Нали, идеята е да им покажем, нали, кое няма как да минат по нашия път, или на тия момчета. Няма как да стане. Да. Не, такива, както си прикажем, те ще и тогава. Мишо, Миро, как Мишо? Мишо, ма знае кой, що забода ми като Миро. Защо? Момчета, представим нота. Записал давно. Вие да виж, режисьор си му значител, всички са тук на линия. Тъй за големия и малкия екран, които не знаят, Мирослав Караланов, те дали са така. Нашите следи е Мишо. Мишката от качалката от Сивлево. Ти си един от основателите в Сивлево, да кажем, на мотодвижението. То много от дете аз се учих от вас. Какво те е запалило по моторите? Откъде си тръгнал? После да кажем докъде си стигнал? През какво си минал? Когато се запознах с теб, дойдох на един твой събор и ти хвъркна през един скали. Да. И аз, нали, президента на клуба хвъркнал Ляново и аз какво става, къде дойдох ми майко, нали? Ти беше моето запознание тогава, нали, когато много горе, нали. Вече имаш какво да разкажеш ми с това спаване, да хвърчиш от скали. Те, откъде се запали сега? Какво стана, че тръгнаха моторите? Всяка лапити едно време много карахме колета. Наляво надясно и Балканче. като всяко имах няколко колета самих и като всяко лапи дет не слизаш от колелото, беше му мерака за качество на мотор, естествено. И голямо врънкани баща ми да ме научи, имахме едно Балканче 50 и на реката държи за багажник, аз на първа да пазя равновесие, каза, че не е толкова трудно, ама не ми опираха краката до стъпенките. Само че там стана работа, че може реши искаш да ме запалва да ходим за риба. Идем за риба, нашия фърля въдиците, аз сега яхвам балканчето, той ме хваща, после като спирам пак ме хваща, защото краката ми опират до стъпенките. И стана голяма зарибявка с тези моторите и към краища. Там моторист. Ти си бил древен, какво си бил? Да, някъде 7 годишен бях. На втори клас, аз на 6 години съм тръгнал училище. И той ходиш ми за спал баща ми, ловеше риба, аз карах балканчето по цял ден. Като подфръкнах да почнах да съм подълкна, естествено ходихме с него, карахме и мотора, ама като подфръкнах малко, почнах и сам да си го вадя от мазата, балканчето. Всички минахме през Балкан. Аз съм минал през Балканче, така. Седи приятел, той взима на баща си балканчето, аз на баща ми балканчето и по цяла нощ вилнеем. Значи баща ти е виновника. Той е виновника да се запаля по да може да тръгне. То все някой, макар че някой сега, имам тук приятели, дето станаха на 40 години, сега решиха да карат мотори. Да, то сега нещо отключва. Да, мода ли, какво и сега и, нали, и доста така, доста хора между са такова, къде се появиха тук, напоследък. То навсякъде някаква тенденция стана мода, много жени мотористи на години. Ма нека да има жени, той мъжете се отказаха. Отказаха са много, ходим ги. Нека поне жени да има. Аз старото поколение от лапития съм се запален по моторетки и тъй. Преди казармата ми бяха купили едно стела такова с 2 скорости, брамчак с него. И такова съм карал, знам го стела. И после като се уволних от казармата, продадох я тая стела и дете имах събрани пари там в книжките и си купих първия голям мотор ИШ 350. Едноцилиндров ли? Двуцилиндров и Питер. Да, с опашката голяма машина беше, много модерна машина беше, страшна работа. Червен. Красив, много натокан на малки километри. Ти имаха едно табло, те ли са? С таблото. Хубавото табло с робарите. С едни лампички, копчета, едни като... Не, те старите говориш. Старите бяха с грозното квадратно табло, с едно провогално, те полицейски имаше алуминиево на рамата. Моя беше с едно пластмасово на страна, така стоеше надписа, с едно изоблено табло. Такова и отзади не беше кръгалкалника ми опашка. Стопа беше на опашка с парчеш. Много модерна работа, двуцилиндров фарчеш. И тъй, тук Сивлево караха мотори, тук там е по-големи от мене и викам, чай ще се присламча, познавах един-двама, ще мъча да се прикача, защото младежките години метал слушахме, ама то всеки метал мечтае да стане рокер. От началото и беше дарба, всички метали станаха рокери, да. Ходили сме, помня, 91 година на някакъв рок фестивал в Слънчев бряг, дойдоха с едни урали такива и те сметали, че оле, ги рокерите. И аз викам, и аз ще стана рокер, ти голяма работа, човек. Не само да пиш да свиеш метала, ми караш голям мотор и викат, пас те рокерите.
И тъй тръпка си беше, и аз си бях, караше ми се и мотор. И тъй присламчих се към Сивлео. Тогава се зароди вече рокерското, моторджийското движение, защото аз рокерско много... Рокер. Ние сме повече мотористи. Филми, сме гледали в началото, се определяхме като рокери, сега не точно, даже повечето ние харесваме много тази думичка. Моториста, да не си караме мотори. Да, и ходихме на някой друг събор, 95-та година са ми първите събори на мене. Още нямаше. Ма ти си от основателите на Севлиевския клуб. Ами да, аз като влязах бях май най-малкия в клуба. Съответно другите бяха по-големи от мене, по-напред, ходили, карали, туилни. Аз като келеш покрай тях съм от тая. Значи си бил 18 годишен, примерно. Да, свободен на 19 години. 19. Но, да, някой не знае, какво време имаше казарма. Да. Сега не знаят, че имаше казарма. Колко беше? Година и половина в Симеоновград, с Марица бях. Ти какво е там? Кашемирия? Мисля, че само аз съм бил в кашишки. Не, те от детска педагогическа стая, тия послушните ги пращаха само в такива полко-гранични кашишки. Значи си бил известен ли? Бях, послушен бях. На господата милиционери си бил известен си. Водех се там редовно. Гледаха ми оценките, поведението дали ми е намалено и тъй. И Колю Петков каза, ами ще уредим някъде наблизко, има уреди в Марица. Симеоновград. Това пак не е далече, велик далече си мама, ако прикаже. Не е хубаво там. Аз 100% не е хубаво, аз ми ясно. Четири. Присламчих се към тази групичка по-големите да карам. Опознахме се, карахме те, ама ходихме един събор. Нали, в Пловдив там. Кои години почнаха? Ами, те карат, може би 93-та, 4-та са почнали да карат Севлиево, аз съм бил много малък тогава. Ами, защото Бърза ми каза, че тук първо имал някакъв събор, даже го правили на Върниловци на той. Извадени черно-бели снимки, такъв не е регламентиран. Да, някаква сбирка е чува, те са събрали. Събирали са, да. Карат, ама коя 90 коя година ми каза на Деба? Да, 95-та някъде почнахме да караме по-организирано, може би преди да се почне да карат, аз почна 95-та, първия събор на Среброструй на Плевен. То още нямаше клуб тогава. После на Панчарево ходихме на София, 96-та беше голямото пътуване до Пловдив, беше мечта, ставам българската Дайтона. И там видях първия клуб, нали, Вагабонд стои, и казвам, страшна работа и ние ще правим тук клуб. То нямаше клуб тогава. Да, нямаше да. След това на Търново говорихме, плевенчани казаха, че пуснали документи за клуб, да вадят клуб. Ние ще ставаме клуб. И откаре и от моето клуб ковачите. Ще вземем документи, защото те пуснали документи, ние вземем образец. Аз взехме образец, Бърза ни го предостави, само сменихме имена това. И пуснахме документите. Да, само че кръстихме ги първо върховаците, после те ни върнаха документи, защото името било нехуманно. Някакви такива бяха посткомунистически глупости там. Не било хуманно името и ние се кръстихме Севлиевско мотобратство. Обаче първата ни регистрация излезна 6.6.96 година. С името Севлиевско мотобратство и след това то се наложи после, нали, при регистрации някакви държавата. И тогава пробвахме вече с името, което си бяхме избрали върховаците, тогава не разрешиха. Обаче ние си пазим първите документи. Откъде дойдето и върховаците? Ами, защото искахме, значи, повечето се свързва с орли, полет, това и мотоклубите се кръщат всякакви орли. Ами, дето и в региона си нещо свързано с него, примерно. Ами, ние викаме си Балкански район, искаме да сме, нали, нещо по-такова, кое е другото с моторчи, нали, освен орли, вълците. И викаме да се кръстим вълците. Тогава беше вълната в Сърбия, имаше една групировка белите вълци или сивите вълци или бели вукови. Или бели вукови, белите вълци, някаква групировка. Викаме, сега се кръстим вълци, ще рекат, те пък на какви се правят на военни. Той не вика, не става вълците се кръстим, те пак се правят на интереси, на някакви военни се правят точно тогава. Викаме, какво да е по-близко до вълци, дай па върховаци, те се съгласиха другите. И тъй остана. Ами колко души бяхте начало, когато го събрахте да решите да направите клуба? Бяхме, може би, над 30 човека. И баня. Когато се събрахме, ама то тогава беше сулю пулю, кой си купил мотор, кой ходи за риба, кой дали трябваше, дали викахме всяки. Тогава са всеки му интересно, дай ще съберем група, нали? Правим клуб и събрахме ни кинти за регистрация, нали, там да се регистрираш, да се плати. И ентусиастите лека по лека взеха се отбиват и изчезват, то са минал, другия жена му не му дала, другия продава мотора, другия е фанал друго хоби и лека по лека един-двама ги вкараха в затвора. Да стават хора. Запознават с хора. Да, и в един момент останахме, колко бяхме, 6-7 човека. Бяхме останали, клуба почти се беше разпаднал, ама останахме едно ядро, където най-си бяхме запалени тогава. Да, и лека по лека с годините то са присламчи, он са присламчи. И сега сме масата, ние пак около 30 човека сме се завърнали. Много добре. Да, аз тук скоро гледам снимки, аз помням, че да не ги познавам. Да, имаме много нови. Сега в момента имаме още двама нови. Нека. Където се появиха скоро момчета млади. Няма те, тук при нас има само млади. И като дойдат, аз викам, те викат, вика, то при вас има отговорности. Има правила, викам при вас. Да. Че викам, всеки един клуб има правила. Ти като спеш на стофара, чакаш да светни зелено да тръгнеш, има правила навсякъде. То при вас много изискване. Същия случай има. Скоро един нов момче в завода и вика, ви там в клуба това.
нали, карат и много, и аз искам да карам някаква ендуро, имам, викам, ама аз не искам да влизам в клуба. Викам, що? Ами то там, нали, членски внос, то някакви работи трябва да правите, имате някакви, аз само да карам с вас. Викам, как дойде сега? Трябва да свикна, има си правила, колона, каране, шахматно, те има си правила, спиране, тръгване, тъй. Ама само да караме. Ми викам, ще извикам някой път да караш, ама те някои сега не искат, пък ние сме си по-запалени, си спазваме, то нищо не се случва хаотично. Няма ли правила, нещо, това нещо го няма. Ето им прикарахте на моите така миналия ден. Аз повече от половината ми живот е минал в клуба. Мен клуба ми и семейство, разбираш ли? Ами то ще. То аз не мога, да речем сега, нали, кой не е бил, ако не е бил клуба, какво аз не мога да го представя. Нали, ти виж, той живота ни е там, приятели, запознанства, из други градове, мотори, да е хубаво, ние само махме хобито да ни остане, да го запазим, много се отказаха от тези хоби. Ами всеки си знае, да. Много се отказаха, някои ги загубихме по пътища по друг начин. Не е хубав, ама дано има все по-малко такива. Да. Ами, вашия събор, този, когато го направихте, дед. Аз дойдох при вас, защото аз когато се появих, вече ви си бяхте клуб, ви бяхте... Където паднахме ли? Ти където падна на една хижа на върх храм. Да, ама преди не може да няма друг събор. Да, значи първият ни събор е 97 година. Тогава ще е било, защото те и Гавро гледаха бъза, тогава си имаше дати... Да, ние вече бяхме ходили на ковачите, бяхме ходили на... 100% трябва да си тръгнали на едно На Плевен бяхме ходили, то нямаше много клубове тогава. Те бяха Търново, Боляри, Вагабонд, с Плевен пътни братя. Русе, Щуките. Русе, Щуките малко по-късно се появиха, да. И Габро ковачи, ние бяхме на едната ръка се брояха клубове. И Стара Загора, Младен Азгад се появих, и Стара Загора. Младен може би по-късно се е появил. Те по-късно се появиха, Розите са някъде след нас. Може би една година след нас, ако се лъжа, 97 мисля, че се появиха. Те първо бяха Evil Wales, после станаха Черни рози. Ой, те са с много имена. Първият ни събор на Момина сълза, едното път нямаше почти до там, тесен, ама с едно ремарке, най-добре стана събор. Втория го направихме на мотополигона долу на мотопистата. И там, значи, 98 година беше на мотопистата. След това имахме един период, не сме правили събори, защото си влизал... чакай, на мотописта до реката? Не. На гърба на мотописта. Там си идвал на гърба, после. Да. Отпред на мотописта на сами трасето. Да. Там то още не беше номер едно писта. Хора ми молят ми съобщина, те викат, нагоре са стопанство, те викат, там пасат кравите, ще мачкат и трибата. Абе няма мачкаме трибата, ще заградим само моторите, нали? Такова, помня, точно на средата на мотописта, на беше голяма поляна, имаше огромно туристи. Ама огромно, там ако влезеш с мотора се скриваш целия, че го граждаме с гуми, с ленти. Лайна от кравите. Лайна бе туристи, да. Тук някой пиянко ще забива, той нещо не мога да извади. И там стана весело, те като дойдат само бутат багажа, като видят пистата беше много по-кратка, беше наполовина това. Се качваха джипови с мотори, се катериха, пак се нори марке. Пак стана интересен събор. То тогава още нямаше групи, не беше такова да се викат групи. Едно време какво бяхме с маркета от камион? Да, те беше, то нямаше. Маркета от камион. Имаше някакви групи свиреха. Подиум палети нещо го надигнеш на варели, нещо импровизирахме. Такива групички от града, където са разни, те свиреха, то нямаше. Какво да слушаш тогава? Какво беше на времето? Аз кръпката свиреше едно време, по-такива старите муцуни къде бяха. Нямаме хубаво място в Севилиони, затова спряхме толкова време да правим събори. Той правим на Дамянската хижа, споменава, че паднах 2 години го правим, там пък го правим само за мотоклубове. Защото ни правеше впечатление, правеше даже някъде, може да имате тук някъде висящи такива бяхме направили. Те са горе в клуба. Тук няма такива. Горе в клуба са, сме ги слагали. Защото ни правиш впечатление, че по събори. Само ви бяхте направили нещо само за мотоклуби. Да, два събора направихме. Верно е. Ще беше. И беше само за клубови или покани отделни личности, които не са в клуби, обаче са ни приятели, пак мотористи. Им дахме персонални покани, обявихме, че няма да пускаме други, защото се дразнехме от разни зяпачи, дето влизат. Майки с деца, я го виж мамо този как се е напил, бяхме малко като атракция. Да, като зоопарк, нали? Зоопарк, мамо виж този как се е напил, те няма да пиш. Те не искам да ставаш като някак. Ти излезеш от палатката и гледаш някаква майката сочна дето и вика виж мамо този на какво прилича. Като пораснеш няма правиш като него. Ама го няма пък. Няма го, тогава с те беше. Отделно идваха много кварталните пиянки. От близките села и квартални пиянки с сижуити, оряха и правяха зулумите те, защото винаги зулумите са били от кварталните пиянки. Клубовете никой не правеше зулум, защото ако има някой, нали, се почерпил, отиваш му кажеш на хората от клуба, този човек прави проблеми, те си го прибират. И всичко беше културно и кротко. Обаче като трима селски пиянки и пръскат събора и се чуеш кой ги прави, повече нататък и тогава решихме да направим събор само за мотоклубови и хората на това нещо много се изкефиха. Отдалечен беше вярата на Дамянската хижа, пътя не беше много хубав, ама избегнахме точно такива наглеци. Ами там фръкнах, да. Защото аз не познавам хората, първа тогава стояхме. Да, то беше и втория, може би, събор, защото ние два направихме там. Там какво направих? Какво направих на охрана, където бяхме на входа, бяхме си взели едно момче охрана, такъв якичък. Защото, нали, да ограничава рязни, ако има на хаун да искат да влизат такива, да ги респектира. Да, и той дойде с приятелката си. И отивам да навидя, защото имам си две момчета от нашите, дето са на входа и той като охрана. И аз се качвам да видя как стават нещата пък входа. Аз президент на клуб, нали, се грижим за кухня, за барови, за сцена, обикаля постоянно навсякъде, качвам се да ги видя какво правят, нали, с мотора на Suzuki 550.
Ти песни 50 ли виж? Песни Той не 50, го после купи го... Баймарин. Баймарин го купи. Да, аз на събора приятел още го бях спазарил да му го продавам там за някакви пари, не помня какви бяха парите. И се качва, ама те гол по тениска, само се лека, няма каска, няма нищо, просто от събора, той е 300 метра от събора до входа. Качвам се на входа и какво става тук, добре ли сте нещо, имате ли нужда, нямате ли? И мацката на охраната на това вика, оле, никога не съм се качвал на мотор, айде да ме повозиш. И аз викам, ще я повозя. Добре, викам, сега ще я повозя. Качвам я и то много завой там. Пътя е много лош, правен с ръчни валяци, стои от комунистическо време. Не е имало такива механични валяци, пътя на едни бабуни и много стар асфалт, много лъскав, много бял. И там много завой, имаш само една много къса права. И аз викам, сега ще я оплаша. И газ и мъча да спирам и не мога да спра. И я оплаших. Пам през един храст и отина скала 5 метра и долу в едно дире. Ама и тя вредна с тебе. Двамата летим, аз държа за мотора, тя за мене. И късам един храст горе и излизам от пътя. Тя пада от скалата, пада от мотора, пак аз задържам мотора и фърквам по-надалеч. И тя разправя после, вика, събуждам се по едно време и почвам да ти вика, Мишо. И вика, ти си увит около едно дърво и си целия в кръв. Пак аз такива съм се наранил по гърдата, това е много кръвонасядане, тук тече целия съм шорти в кръв и тя се оплашила, че съм умрял. И крагом и по скалата. Мъчила да драскала по скалата, излязла, направо нямаше ногти на ръцете. Беше изкочила по ногти по скалата, изпоплила нагоре и първият мотор дет минава, крещи по пътя, Мишо умря, убиса, те тичат веднага от събора, Аз там нямам спомени, защото много загуба на кръв. Вадиха ма с едно походно легло. Мотора как са го вадили, нямам никакви спомени. Там как са... Пак с някакви въжета го някакви колани, то беше дере, да. Просто някакъв късмет, че съм успял. Наистина, отначало се чу Мишо починал. Ами да, те мисля, че съм умрял. Защото аз без съзнание, с някакъв бус ма карали, аз помня, само от къслешни моменти помня на Бойчо, брадата физиономия на Бойчо, как ми приказва да не заспивам пред мене и аз казвам, някакъв господ ли, кой с някаква косе проде и заспивам. И той само помня, че вика, Мишо не заспива и тъй после се събуди в болницата. И там помня, като дойде някой, аз както прекавам и заспивам, защото много загуба на кръв тогава. Чупена ключица и много разпрана беше глъта тук, тия белези тия. Абе, късмет, че съм оцелял, ама Данчето те оплаща, каза... Ще помни, първото влезе на мотор, ще го помни цял живот. Чакат ма срещни с града, каза, повече не се качвам на мотора. Знам. Направо си кръшено. Първи и последен. Да. Ами тъй, безразсъдно, нито бях пил, нито нищо, ама просто... На момента. Реших да я оплаша и я оплаших. Пък и той мотора сега за онес пътища, едно време с сижовите. Да, лоша преценка. Си вареше. Ами вареше сериозно. Значи го виж пак да им виж колко малко да се качиш за секунди, макар че те пътища са гадни едно време, мотора не е супер сега като сега ги карат. Аз на някой им се карам в града. Сега биеси, на някой им се карам в града и нали излез извън града, вари глупости. В града ще бутни спарачка, ще паднеш, мотора се възни и ще перне някой дете. Какво правиш? Нали, то на две гуми неизбежно и няма кой да кара на две гуми да не е падал и да не е такова. Всички сме падали, то... Факта е да е малкият дявол, да не става голяма беля. Защото... Добре беше, щом сме тук и го приказваме си толкова години. Абе сега караме по-хрисим, пак подавям на някъде едно време. Те тройни изпреварване между автобуси, камиони, ние сме ги правили с тебе, знаеш. Как сме се гонили с твоето зеленото Кавазаки и аз бях с 1000 ефа тогава. Човек ми опираше от земята, ти към Бузлуджа ли са бяхме качвали един път. Беше състезание нагоре, човек. Нямаш. Ако не помниш, бяхме на Казамо или къде бяхме, през Бузлуджа ще минем. И нагоре беше мръсна гонка, човек, не мога да 170 и писали, какво беше, много вареше. Аз съм забрал толкова с буквост, толкова с моторни. Беше рали нагоре, сега пак подаваме. То едно време по шипка варяха камионите. Да. И аз съм с Петя и помня, двата камиона се изпреварват нагоре, аз по средата, нямам време. Между тях, когато сме били по каската, ти, бой, няма, газ, нали, такива глупости всички сме ги правили. Абсолютно. Сега вече абсурд да го направиш. Сега колегичка, като имам място да изпреварвам. Едно време изобщо не ме интересуваше. Завой между камиони и автобуси, трябваше да си първи, няма начин. Да. Аз не мога. Нали? И аз им говоря това някой, купи такъв мотор, мини на следващия, не сме такова ли. Някои чуват, между другото, някои чуват, слушат, купуват си малък, покара го една година, последващ. Ама много се фърнат на хилядарките. Кара един месец и вика, много ми става този мотор. Иде едно ученце купи един мотор. Кога излезе тя? Чай се. Когато работихме за каналеца, купи от Драново едно ученце. Хилядарка Хондата с азбука под ставката, 2004-та. Тя излиза на една година модел, 2004-та и 5-та. Той мотор не може да кара. Идва баща му купуват му и флейтата беше жибо да го прости. Флейтата ме кара до тях, до драмото, не може да кара. И с един месец стои пристига с мотора, а учета, той нещо по-силно има ли, той ми слабо. И аз стоя такъв, то с моторен совалка от нас, ни такъв не сме виждали такъв. Тогава за времето си. Да, за времето си такъв хилядарката с азбука под ставката. Репсол, разсветка, един хубав мотор мечта. Те са някои още карат такива за мечни. И той като вика, слаб ми мотора, где си бия мастик, викам, какво става, вика. Не, има нормална работа.
Ами, знаеш много да питам за... Твой син, който той кара мотор? Моя синко е взе книжка, ама няма още мотор. Нали имаш и ти? Ти му дава твоя. Аз му Той дах твой моя, живеше. а пак взех от един приятел същия като моя и карахме едно кръгче. Защото си мислиш, че си купил същия тогава? Не. А. Той беше с моя тогава, пък аз бях с един приятел. Пак Хикс. Иначе ще взима тази година. Той е по корабите. Запали се да бъде там такова. Той изкара военноморското. От тушата отиди в морето. Да. Искаше да става полицай, първо ние ми военен, аз му викам, ти от ли си имахме роднина капитан на кораб, викам по-добре, като с нашия роднина По нали, принцип по корабите, е, той да, вика, да. вярно, защото викам, те ще забатачат в някой град, не знае къде ще разпределят военен, какво ще правиш, глупости на търкалета, по-добре моряк, той се запали, пък сам си реши, не сме го карали ни. Изкара военноморското, един изпит още му остана да вземе, ходи 2-3 пъти се качва на кораб, сега есента пак се качва и си за пълната година взима мотор. Ще ми беле главата с него. Аз казна на нашите, кой ми беше тръгнал, те се обади са, то едно време нямаше GSM машини, фонокарти, търсиш телефон да се обадиш. С фонокарта и каза, знам колко са притеснявали моите и викам, сега избери си някакво друго хоби, направи си викам някаква дрифтачка, BMW си купи, дете ги не ги обичам толкова. Страх ме с мотори, ама не, искам мотор да си купува, не знам, не мога да се разберем с него. Ма не бе по-добре, то виж, че тъй като аз стои си прикараме тук и преди съвсем бързо стои, че никой караме мотори. Мислиме не идейка малко по-напред. Ти гледаш другия с колите, кой къде кара, гледаш по погледите, гледаш на кой на къде. Мислиш няколко хода напред, защото нали знаеш какво може да стане. Тук като си склата ляво, дясно, тръгваш, какво да го мислиш толкова. Ама с мотора седиш още 3-4 участници. Малко повече мислим, малко повече разсъждаваме на тази Тя се тема. притеснява, защото той на 23 години сега ще си купи една пистарка и първите 3 месеца ще я кара по легичка и после си повярва, че много му да кара. Като всичките младежи деца. Не да кара да почне от 600. 600 да кара на година 600. Той 1000 няма вземе, най-вероятно харесва си 750 на там модел, не го знам, или 600 ще вземе може би. И се стопиш пече. По-нататък да покара 2-3 години вече ще взема 1000, ама не знам. Не, той по принцип не иска 1000. Ами ето виж като правилно покритие. Сега Не значи- вярвам да вземе да фърля. Той е израснал с мотористи. Не вярвам да. Карат с майка си, кой да сме като тръгне някъде. Като си купиш мотор, ще едваш твоя мотор, сега не може да разбере да спре. Че живот и здраве до година сигурно ще ми цъкне с някаква конкретка. Ама нека по-добре. Виж, аз не са не поменя си. Ни по време мисля всичко за мотора, кой как да чипо, паднал, да го направиш. Главата ти се там, нямаш друга. Не мислиш глупости, не мислиш какво ще направим, какво ще откраднем, какво ще. Те днешните младежи са страшни, по-добре с мотори, колкото на Точно, по-добре мотори. Ето Не, тук лошо пътя ми че не е безопасно пък. Днес като родители най-страх. Ами, то да, то винаги, ама виж като си с главата и да си такова на човека. Сега всеки пада, всеки той, ама. Какво ти кажа? Няма. Сега, какво бърши ли ти му? Ние сме си долу повече от 10 години в тази сграда, къде сме в момента. Ремонт сме си направили, отвън се събираме, хем сме града, хем сме. Ма чакам още да поканите да. Къде? Какво? Да ме поканим. Да. Когато искате, може да си идвате. Ама аз искам като там, да си там, ти да си там. Нека да само да има само двама-трима да те стандартите. Трима. Сега лято всеки ден вън кафу. Пълно с народ. Да, всеки ден, кой да се спи по къщите, там сме близо до реката, няма движение, няма коли, деца играят. Малко деца, там е много готино, няма движение. Даже кучета си водят, няма проблем. Аз между другото помня още от началото, никът се появихме след нашите, като се махнаха от клуба, ние на новото поколение. Дето застъпихме, вие имахте клуб, Лачковци имаха къща, клуб, у нас горе в гората. Не бунгала имаха там, в бунгала се помещаха. Богата не ги помня, са били преди. Помниш ги, пак къщата там. Много от малко от клубовете, дето вие имахте клубни къщи. Ами ние сме няколко, защото нямаме наше. Поначало имах някакъв павилион, имаше. Какво беше едно? И помня, че идвах на някакъв път, спрях и тръгваше едно като заведение, какво беше едно? Да, имаше едно бирария там. Да, нещо бирария, какво беше? Там се основа клуба, то беше една бирария, държеше го един от нашите там. То после беше наркопско и го взеха, той то влезе в затвора, ние в един останахме без клуб, правим събранието на реката, събираме на реката, правим събрание към терена, стане. Взехме едно помещение там на сестра ми на мъже и някаква наследствена къща имахме и там се напудрихме, там не беше първата клубна къща, събрахме. Може би 2-3 години там събрахме. И сменихме няколко фловния бяхме там много помещения, ама всяка сме най-добре. И не са там и паркинг за моторите имаш. Е широко и не сме в града, няма на какво да пречим с музика с гиротия, децата играят спокойно, няма коли да ги блъсне нещо. Е много готино там, приятно, тихо, спокойно място. Аз ето и на много хора се опитвам да им обяснявам, че на съборите като ходим, защото аз моите деца и те израснаха по съборите като малки. И едно е от, как винаги ми било спокойно за децата на съборите като ходим. Моите израснаха там. Сега има доста женички, където ме срещат, Оля, си ми попали мотори, моля се, виж такова, нали, да му кажеш да не се занимава към то, няма по-хубавото нещо. Викам. Няма по-хубавото нещо, той да мисли за мотор. Викам, не мисли за наркотици, не мисли за той, не мисли за такова. Ами да, прав си. Пусти го, викам, нали. Хоби е Пусти го да такова. мъжко хоби си е забавно. Да, и ти викаш мъжко хоби, пак сега деца колко жени. Нещо много жени в Габрово. Да, нека. Сега обявиха ли се жени? Не съм виждал, бе, има няколко. Даже на едно момче от нас, че сега жена му си купи мотори, не изкарва книжка, сега септември, когато се разбрах, ще кара. И ще има и в клуба и жена мотористка. Няма да е в клуба, да, Да, и бе, ще си караш с нас, да. Да. Има, няма лошо. Те мъжете се епилират, гримират се вече, слагат си ботокси, що пък да не карат мотори. Оле, човек, ето стима направо, да й паля. Направо откачам. Какво стана на света, човек? Говорим. Ние старото поколение сме по-мъжките работи, те са новите. Модерните с тротинетките, като ги видя. Да. С прадите с тротинетките направо, ти казвам, иди ми да... Да. Не е нормална работа. Не е нормална работа. Най-малкият пали ли го него, бръмчи ли? Най-малкият колелото не го спира, ама той е по-футбола. Тук в нашия отбор е детския в момента 2015 и хори по турнири постоянно и много добре се справя с футбола. И
Не знам, след Ама време... ние ако бръмчиш на мотора, идва ли да го возиш стивки да вози Возе при го, теб? да. Вози го. Возе го, той има снимки от беби се е качвал на мотор. Да. Няма проблем, вози се с каска си, има всичко. Няма избори, той ще... Да ти кажа, няма избори, той ще е на мотор. Мисля, че и той ще тръгне по този път. Да. Там вече и покрай батко си, пак като се вземе батко мотор, смятай, че ще се дупи и гаш двамата. Двамата голяма любов те едно са. Имат много голяма разлика. Има 14 години разлика и там е най-голямата любов е между двамата. Ами, да, той... Той майка си не обича толкова, колкото батко си. Да. Той му удисва и няма как. Те. До година 30 години нашия клуб ще направи. Вие сте тази година. Да бе, гласим сумата и неща. Викам, ай, ще се изхвърлим. Ай, да, то. Викам, аз съм на този билет, другия мой да ма няма. Ами. Да, бе, викам, сега джик, да видим какво ще направим. Да. И да видим какви ще ги вършим. Ние сме година след вас, до година ще подготвяме нещо, да видим какво ще стане. Вие го правите на 5 години веднъж. Да, ние го правим на 5 години, то по Като тази юбилей. причина, че нямаме хубаво място като вас, сега както манастира или... И там правили. паркът отзад не става ли? Кой парк? Дет направиха и там. Дет бяхте в Ловния, отзад, този парк назад не става ли? Далее, ни там нали го правим, в Набраската долу на Черничките. Да, Там го отзад него назад няма ли друго? Те там направиха площадки, кортови, Е ли? да, много го обновиха. И сега в момента много имаме проблем с общината, че много посещаем парка и се притеснява да напусна там, да ни направим някой бил, не обяснявам ли, 3 пъти сме го правили там, мероприятие отворено за града, без вход, нали, тъй, ами притесняват се и ще предстоят ни разговори с общината, защото мястото там е много хубаво, защото сем в града пък парка е хубав, има място за палатки, сенчесто е. И се надяваме да стигнем до някакво споразумение, да го направим там, както другите предните. Ние на 5 години го правим, сега 30 години юбилейни, също ще направим нещо по-голямо. И ще видим как ще се случат нещата. Живот и здраве, до година. Ще ли, бе? 6-6, събота се пада. 6. Стават нещата. 30 години. Минаха 30 години. Да, кога минах? Че ли завчера бяхме лапити и брамчахме с тия парпалетки, ижови, какви ли не, пак дойде някой японски на събор. Помниш какво беше на време? Какво да кажеш ти? И си ижови ти, мечтаях се да имам урал или Днепър, викам, ето и 4-тактово голямо, няма наливаш масло бензина, човек. Боксер, такова. Мъжки мотор, гигантски, само бензин наливаш, че си караш. Турбила, големи, криви тръби. Мечта беше той. Евгений Виргата лека му пръс Харитон Давидович, неговия червено-бяло направен като Харле. Леле, голяма работа, мечта. Като е някой японски на събор и целият събор се събираш на него. Те някой богаташ, нали, маратонка жи, викаме тогава, нали? Маратонка жи. Те, истинските рокери бяхме с бутуши, с кубинки, нали, бяхме. Да. Тежки. Кожи. Да, пък богаташките синчета, тати им купил, нали, пистарка някаква японска и с маратонките идва и, ама сега отиваме видим мотора, защото е страшна работа. Па Харле да видиш и да го пипнеш беше нещо страшно, нали, мечта, пипаш го, леле, пип на Харле. Такива времена бяха, човек, помня тук на един Габров събор, ваш горе, на Соколовския манастир, дойдоха два Харле, един син и един черен. И имаш един, като засили му вика на тос, може ли да го пипна? На собственика. И той вика, добре, пипни го. И той го пипна и си държи ръката и вика, хора, пипна Харлей! Тя по плеята, хора, пипна Харлей! Ти представяш си. Да, бе, и вика, моля се, запали го. И он пали го и той, оле, гледай как бръмчи този мотор, това е Харлей! Може да е пуснал отдолу от гащите нещо, да е припикал, нали? Те въодушевяхме се от такива, нали? Как да ти тогава? В сравнение с нашите кашлици, къде ги бяхме с ижови чезета, МЗ-та и спорехме кое по-вари чезето и рижа. Такива бяха едно време разговорите. Те японски и американски мотори си беше атракция. Като сега ми прави впечатление. Сега е последен модел да дойде на някакъв мотор. Сега виж, ако сте появи с Ижака, тези ще гледат. Да, между другото, сега по-събират погледите разни такива с някаква такава странна моторетка. Как нашия има 4-тактова ява, като ти на някой събор с нея и всички те обикаляш, защото не са виждали такъв мотор. 4-тактовата ява на Сънчо, на Иван. Той още ли я пази? Пази, да. 4-тактова ява, двуцилиндрова 500 кубика. Аз се помня, тя се запали на Габровския събор. Форсира, и както само каза и пламна като факел разеща. Бензин ли, какво се цепи Маркуш там да се пусна изкричка, че я поливах ми сбира да ме да обгасни. Две да, жена с кош и една сол. И с кош? Две са брат. Да запали тогава. И те после заглеждаме наистина в по-таки с мотори. Вече другите все едни и същи, като ги погледнеш. Не е толкова интересно, колкото не беше интересно преди. Докато всичко ново е, тогава се появяваш, гледаш ти то сега вече и интернет, телефони, като искаш, виждаш го, кое, колко, как, къде можеш да си го купиш, кога можеш да го имаш. Нямаше информация. То нямаше едно време интернет, ходихме в едни клубови, на едни А4 формат. Ани бе, ела тук бе! Ела тук ти ми трябваш, оставяш ли вземаш? Оставям. Седни, айде. Кой сте бе? Сина ми Самуил. Здравейте. Не помниш сега. Синковеца, да ти кажа, отелил моторчето, не знам какво го е отелил, мен ме съмнява, че го е забрал на контакт, защото не ще да пали, съвсем леко върти.
Пък то много съвременно няма манивела да ритним. Ето го, синко, ела седни сега тук при мъжете. Ела сега седни. Живото предаване, да разкажа живото предаване. Точно те. Това е Севто. Така. Здравей. Кажи сега тук пред всички хора. Първо, как падна с моторчето? Значи, за една седмица падна с моторчето, спряха го полицаи, взеха му номерата и моторчето съвсем. Сега няма и номера. Сега те не са необходими за движението сега. Пък и не знаем колко Пише номера. го, Значи номера на китайката, номера на 69. Синко, кажи сега защо падна с мотора. Това беше грешката. Грешката беше, Локи легнах твърде много на завоя и той вика, този деца вози зад мене, не може да се вози как се вика. Сеща. Легнал на пясък. Закон номер 1, бая бой съм ял от баща ми, значи на пясък трябва да се минава прави като свещ. Тъй, че синко него го научи, ето покажи раните, тук на ръката, вече минава, да, тъй, че виж сега, оставям пациента тук, да не ви прекъсвам много живото предаване, не може да бъде, ключа никога не се сваля от него, баща ми ме научил, че ключовете стоят на ключалка. Като каза флейтата, едно време в стария не купи от парите, идват Гришата и флейтата, лека им пръсна двамата, флейтата мам беше взел 1000 ефа. То си е в тройката. 93-та година. Е в тройката. И Гришата идва с полерите попиляли на чупени. Ко правите? И Гришата, аз ще му кажа, той с този мотор има КБС. Влизаме в завоя, той бута спирачка и вика намаля в завоя, защото има КБС. Аз вика бутам спирачка, аре охрасти. И додоха двамата, Гришата ми са чупени в търтъка. Пък флейтата с 1000 ефа не можа да падне. Да рабърайте си и повече бръм-бръм да има. Да. И по-малко падане. Всяко падане, което ни наубива, направи по-добри мотористи. Еми, Фънсън, ще видим. Айде, братко мой. Чао на всички. Айде. Чао. Спилите ме? Има още. Добре, нещо примерно, виж сега, дай да направим те някакъв съвет да дадеш на... Както сега ти имаш син, да речем, нали, моторист, който ще стане 100%, окей, няма избор, той ще тръгне по път. Примерно, какво би им казал сега на тези дече нагледат, там 2-3 души дече нагледат. Примерно. Някакъв съвет от някой, който и патил, фърчал през кълите, бухал се и блъскал си главата в стената, докато решиш някакви неща. Да речем, не е нужно да минава по нашия път. Примерно, с тези кривите работи, ако могат да избегнат нещо. От да им кажеш, най-вероятно са им го казали много хора и родни и приятели. Колкото ние сме чули, толкова си те опита ще ги научи. Той аз ще им кажеш да са по-внимателни, но то е както той от опит разбрал, че в пясък не се ляга, нали? Ти може да му го казал сигурно 20 пъти преди той не ляга в пясък, ама сега като го видял от опит. Сега ти го казва моторист, нали, едно време нас, тата са ни ги казвали такива, нали, те се не побиваха да скиш по шляпаха се, на едно време си имаше такъв, нали, такъв беше културата, менталитета на възпитание. Примерно, но сега вече като ние сме го минали, той като мотористи, доста сме го живяли. Ние сме в тези среди, нали. Познаваме цяла България, виждаш къде кой какво става, виждаш всеки ден, че някой се заминава. Всичко е толкова лесно. Те моторите вече като светкавица. Те не са едно време като нашите мотори, викаш ти иш. Балкан, ще върви с 50 км. Ще паднеш с 50 км, ти като паднеш ще го ритнеш и ще паднеш. А така като паднеш, защото и голямото те натиска. Ти втовари с теб. Нали? Много е важно, че сега младите искат всичко да се случва много бързо. И като вземе книжка, не минава през някакви мотори, предито и по-малки, кощеш, ролери, турист някакъв стрит файтер да си купи, да свикне, нали, в завой, как да стане на мокро да кара на пясък. Те веднага се хвърлят на най-голямото и най-скъпото, възможно колкото му стигат парите да си купи най-мощното нещо. И са безсмъртни. В началото карат внимателно и като ни падне 2-3 месеца, почва да си мисля, че много мога карат. Само че този опит се трупа с години. Този опит няма как да го научиш за 2-3 месеца, даже за 1-2 години не може да го научиш. Този инстинкт да усещаш кога да плъдеш, кога да изпревариш, как да върнеш завоя. Аз и сега карам и пак, и всяка една ситуация ми учи, всяко едно нещо. Нали, мотора ще се поднесе, чакай, ще го такова. Още се уча. Завчера поднесох на един пясък. Корехме там по Искърско дефиле, нататък връщахме се от Лом от събора и... видите, ходихте на Лом на събора? Да, и на връщане решихме за по-напряко да минем през Искърско дефиле. Да не 200, да са 350 км на връщане. Сега повозим, що е. И тъй пред мен един поднес и аз не го видях, ама аз поднесох. Един вика, ви двамата май по един пясък там, дето имаше порой така свалило пясък на пътя. Тъй, че винаги може да паднеш в някаква такава ситуация, дето колкото имаш повече опит, толкова опита ще те измъкне от такава ситуация. Като нямаш опит, ти не знаеш какво е. Просто сковаваш и пляс на земята. Аз съм падал като круша дома, си влево на светофара. Тръгваме с моята жена, ще вървим на западния едни приятел и викам, да вървим пеша, защото беше валяло локви по пътя, да вървим пеша, не, ще вървим с мотора. Викам, купил съм си нови маратонки, ще ги напръскам, нали, ще ги напръскам. Тя ми вика, ако ги напръскаш, ще се състои от локвите, аз ще ти ги изпера. Викам, добре, тръгнахме с мотора,
на светофара един напи кучки пред мен, напи спирачките и аз като натиснах предната спирачка, като завъртя мотора и в една голяма лъква. Чупур! Викам, да си спръска маратонците, целият бях като прасе, човек, кален. Его, сега знам, че в лъква не се стиска предна спирачка. Ама тъй, опита с времето, с годините, тъй, че пожелание към младите да не бързат толкова много, да покарат някакви други мотори, да придобият някакви умения и опит. Да, бе, той живота не минава за един ден. Да, защото... Нека да си минат стъпка по стъпка, да не бързат, да мислят с глави. Не всеки е за всякакъв мотор. Сега всеки мъж си мисля, че е голям шофьор, ама си имам приятели, където не могат да карат мотори. И сега, като толкова пък ме мерах да купи мотор, да си купи някакъв дет, да не е пистов, може да си купи ендуро, може да си купи Street Fighter, нещо. Да, бе, някакъв чопър, че нещо да, не чопър, да си стига с ръката, да стъпи спокойно. Да. Покарай го на година, като не е твоето, продай го, вземи друго. Не на всяка цена не си мъж, ако не караш мотор. Може да си измислиш друго хоби, защото има много снаци да карат мотор, ще си мисля, че е много мъжкарско. Ма ние не го правим за мода, ние го правим, защото такъв ни е живота, с цял живот стои се занимаваме. Мода. Май беше тук при 4-5 години, като че имаше някаква мода да си купуват пистови мотори, да ти кажа. Но имаше, не повече 10 години не е било. Имаше някаква мода да си купуват пистови мотори, тогава нямаше още много джендари. Сега много към туристическите мотори се навляга и в нашия клуб се накупиха вече такива по-щърки или дете им викаме, защото много взехме да пътуваме по-навънка и в чужбини, и по-голям по-път. Ви ходите въгледам се навънка, по чужбина? Да, значи ни границите около България сме ги затворили всичките. Няма държава дет да не сме ходили. Турция ходите? Ходихме миналата година в Турция. Да. Миналата година ходихме в Турция. Първото пътуване беше в Румъния, след това ходихме в Гърция. Македония ходихме в Турция. Ходите на събори или ходите на турчета да си правите? Зависи, в Гърция ходихме на събор на Сотирис, там на Македония на Уориърс. Да, аз ходих при много. В Румъния също ходихме на мотосъбор в Констанца. Там на, как се казаха, морски вълци ли бяха, да, мисля, че така се казаха. Там също ходихме на събор. В Сърбия ходихме на Парачин, на мотосъбор и на още някои там, аз не съм ходил, ходиха и на още някакви. Навън как на посрещат българите? Много добре. Имахме притеснения за Македония, например, като ходихме. А и в Македония си ходих? Ходихме в Македония, правихме обиколка на Охридското езеро. И не на събор, защото там не знаем, там има виж македонските програми за събори, защото правят ли. И преди да тръгнем, защото станало предвидателни провокации, българи, не знам всички виждат подходна. Имаше от нас доста притеснение и виката беше набият на някой бензиностанция. Дай да не ходим в Македония. Викаме, хора, дай, не сме ходили, дай ще вървим там. И тръгнахме. Първа спирка, ходихме в Скопие, нощувка там и после в Охрид, обиколка на Охридското езеро през Албания. И се върнахме и после през Дойран. То половин да е в Албания? Не, има един град, който е в Албания. Поградец се казва, той е на другия край, точно срещу Охрид, от другата страна. Албански град е и се влиза в Албания, кара се по един каньон много хубав, с бункери има такива. И много красив път, няма дървета, вижда се отдолу езерото. Страшна красота, аз просто избрах тази дестинация, аз съм минал на време с автобусна екскурзия. И зато ги запалих наши да я направим с моторите. И беше страхотно. Скопие, после Охридско езеро. Той е 90 колко 100 км обиколката през Албания. Да. И се върнахме в Охрид, пак преспахме и на другия ден Дойран и се прибрахме в България. Дойран спахме. И за провокациите нямаше в Скопие, най-се притеснявахме, защото там най-много ще има такива провокатори и се чудихме даже дали да тръгаме с елечета и тениски, да се разхождаме, защото нали, пюхме, къпахме се, разходка, нали, къси хлящи, да хапнем вечерта на ресторант, това Аз ме съмняваше, че провокации бяха само по телевизора. Той са хората платени такива. Да, така май хората не са тъй там. Влизаме една група 10 човека с такъв голям надпис България на гърба, нали. Пише България и на тениските България, български знамена. И викаме, тук ако ни ядем бой, чудихме се даже да не излизаме селеците, обаче викаме, какво стане, смисъл от мотоклуба, кой селеците, какво ще да става. Никъде никой не ни каза копче. Навсякъде по пътя, даже говорим с хора, вътре в заведения, приказвахме всеки, вика, о, братя, той ние приказваме си, супер да посрещнаха, без една думичка лоша да не каже някой, викаме, значи само за по телевизора. Само по телевизора, човек. Радват се хората, питат на как е живота в България, оплакват се от живота в Македония. Изобщо, ние ги базикаме за история, за паметници, но и те викаме, оправата, нали. Усещат хората, че са там големите паметници, изкуствена работа, история и т.н. Но няма такъв неприязан от нормалните хора по улиците или малко и ти. Няма никакъв проблем. Сърбия същата работа. Защо къде сме отишли, много добре са. Какво прикарах и тук пак? Ти има доста момчета между наши, които са в сръбски клубове. Българ? Да. И аз им викам, защото къде някъде искахме нещо да ходим и някой спомена, че нещо сърбите нещо ни наобичали. Не е вярно. И аз викам, защо да не наобичат? Какво, нали? Ни дет сме, да речи, кажи, кухнята не е една и съща. Музиката, слушаме тяхната музика, те ли иначе. Никакъв проблем не сме имали там. Да, ние в принцип знам хора, че сърбите не обичат, защото българите им били някакъв крал едно време и не знам с кой водили война срещу нас. Нормално, че хора не ги интересуват тя работа. Особено пак там и моторджи и такива, ама щеше и по магазини питат, нали, от 10, нали, България, българи братя, навсякъде. Даже в миналата година последно на Зайчар ходихме на събор. Точно е на Зайчар. И хората където бяхме в Котела.
И ние се мъчим да говорим малко като тях. Те викат, не, че мъчи да говорят на македонски, говорят на български, нали? Ние разбираме. Да. Вика, знаете ли, че тук Зайчер е било едно време в България, било и българско. Вика, ние сме братя, бе. И вика, виж как наприемат, нали, вместо да не харесват, да не такова, те да приемат супер, бе, човек, изобщо никакъв проблем няма. Сега ще видим нататък къде ще ходим. Сега заминаваме в неделя сутринта, след 2 дена. От тук Гърция, първа нощувка Козани, стои в Албания Ксамил 3 нощувки, курорта им, албанският Ксамил. И единия ден там Саранда, Ксамил, където са курортите. Точно жените казаха, искаме море. Викаме, добре, 3 нощувки на море. Да, няма начин. Синьото око ще идем да видим там прословутото албанско синьо око. И какво е някаква пещера? Той е извор, който е на... Откъде ще спиме на колко на 50 на километра май. Някакъв извор, който извира, много е синьо, тюркоазено синьо такова, много красиво. Той е една река извира нагоре, отгоре, като понеже има мощи, е много тюркоазено синьо. И никой не знае колко е дълбоко. Спускали се най-много на 50 метра дълбочина, не е установен дълбочината на този извор. Напиши синьото око Албания, той е една от атракции там за региона. На този регион. Него мислим да видим. После в Котор една нощувка, Ниши една нощувка. И после на връщане викаме за какво се прибираме толкова бързо, то се пада в събота. Ари на Белоградчик още една нощувка и от нас да си спим. И тъй, че от неделя до неделя... Като километри? 2100 и нещо са падат. Даже там някъде, да. И като се приберете, трябва да сменете масло, бе. Искахме да правим ядренска магистрала горе от как се води. Те са се завои по крайбрежието. Обаче много пъти трябва да се вземе много време, решихме да го разделим на 2 пъти. Сега да минем от долна страна през Гърция, а до година няма да имаме 3 нощувки на море, ще го направим повече каране и ще минем цялата магистрала вече от горна страна, пак там през Хърватска, как се водиш най-горната точка и цялата ядренска магистрала. Там е много живописно, много завой, много красиво, кара се бавно. Обаче е голяма красота, там се вече към 2500-2600 км ще е цялото кръгче. И ще ни засяга най-дългото каране. И първо почнахме първият събор, беше в Румъния, 400 км. Почнахме от по-близките. В Румъния ли събора, където палатките са на едно, моторите са отстрани, сцената и там ли ми казаха, че там беше те, да. Разделено. Да, влизаш и има места за мотори. Слага си мотора. Паркинг, големи поляни за мотори и палатките са на друго място. Отделно. Да. Ама не. Как е по-ли добре, защото сега виж пред нас мотора си го ставиш до палатката, нали, как те по-добре ли като при тях? Не знам, тогава като ходихме голям дъжд беше и ние моторите ги справихме пред един хотел там пред плажа и не ги оставихме на плаж. Да, на плажа. Даже палатките ги опънахме на плажа, защото бързо ще вдъта, защото валя дъжд. Обаче уникален събор, много подреден, много организиран, много сме доволни. И първият ни такъв. Ама те като нашите правят игри, правят. Да, игри, много музика. Музика има. Да, кетеринга. Видя ли като ходи в Гърция на тест на македонците? Ти ходи ли в петъка? Не сега, там ходихме преди колко години. Втория ни такъв събор беше. Ама от кой ден отиди там? От петък ходихме. От петъка? Да. Аз ходих, мисля, че беше от четвъртък тогава, как беше, четвъртък, петък, събота. Но помня, че едната вечер беше само гръцка музика. Ти фана ли го? Че не съм обърнал внимание. Много късно пуснаха музиката, между другото. Да, нямаха игри, защото много топло там. През ден не мога да се ние събота ходихме Тасос да обикаляме. Той вие го обикаляхте, нали? Да, Тасос става да ние те го направихме петъка, нали, на събора, събота обикаляхме Tassos там. И там беше хубаво. Да, на манастира дето ходихме. Да, няма кой знае какво да видиш. Равно ма хубави глечици. Да, красиво. Добре, да, ние ходихме малко преди сезона. И пак беше скъпо. Представя си. По време на сезона какво ще. Ние зато и гледаме, те са по-близки дестинации, защото не всеки има възможност. Деца по ефтини дестинации, лошо те се изчерпаха. Сърбия, Румъния, Гърция не е много ефтини. Няма то вече, виж, ти работиш и мислиш от какво друго място може да изкараш пари. Какво да направиш, те парите вече не стигат за нищо. Сега да. Пък, айде, сега на един събор да отидем, нали утре ще вървим на Враца. Виж, ходите на Враца? Не, защото ние в неделя тръгаме за... Вие тръгвате на Враца. Ние ходихме миналия ден на Русе, как ви бяхте в че минимум едно такова сходение на събор ти 200 лева. Да. Като ми слагаш някакво голямо ядене или пиене, нали? То 100 лети само горило. 20 лева ход. За лом 300 лева не ми стигна. Път вход, хем беше ефтин събор, хода беше 10 лева, не като други събори 20 лева. Да, всяка е 20 вече. И бирата не беше 4 лева, беше 2 лева. Ади бе. Да. В Лом и много хубав събор направиха момчета там. Ами нищо от се сърсеста, така сходим. По пред година беше Враца с тях, аз ходих сам при него. Пак на Враца между другото не знам да си ходил, много хубав събор. Не съм ходил там. Мястото горе е пещерата, парк има направен. Горе на ледника ли го прави? Да, баш на пещерата горе на 100 метра от нея. Там съм ходил 90 някоя година на събор. Още тогава да го правят ли? Ценно тогава да го правят? Ами не, то тогава нямаха клуб, имаше и врачани. Група дете идваха на всички събори. И ни авота имаха. Имаше двама дете приличаха на братя ли бяха, не знам, големи кормила такива и решиха да направят събор горе на рибника. Че имаш комар. И помня беше страшна жега. Помня бай Илия лека му пръст с триколката, се снимахме там, една голяма поляна, точно на пещерата. И влизахме в пещерата тогава, вънка беше 40 градуса, ние тръгнахме да влизаме.
То с екскурзовод, една желязна врата. И те скоро да излизат, им клопат зъбите и викат, не ти влизате, и никой, как няма влизаме, там аз се разходим, ще сбъркате, че влезете. С всяка крачка усещаш как се замръзва кръвта си повече. Пръснахме се човек. Не можахме да стигнем до края, тръгнем да излизаме, те пък заключили вратата, че нали да не влизат, защото да се загуби някой. И ние отвън стоим на вратата и чакаме да дойдат да ни отключат, цепихме се, егати пещерата човек. Да. Много стина пещера. Тя ме предупреждаваше жената, вика, безмет си по-нагорна дрехи. Да, там безгорна дреха. Май на Балканския полуостров с най-ниска температура се води тази пещера. Да, нещо такова съм чувал, много студена. Те спи, може би Лидика и Кръстя, не знам, ама е. Да, тогава те нямаше клубове, тогава Враца нямаше клуб. Те бяха 5 клуба в България. Аз ми харесва мястото, където се намира. По пътя да стигнеш догоре, за Войтия се качиш. Да, пътя за Войчета. Планини, скали. Да, много хубаво между другото. Ами живот е здрави там ще ми. В принцип, ходим се, нали, не са ни приоритет съборите, другите пътувания. По-смисъл дали на мототуризъм, отколкото на събори, но пак си щъкаме и си заплюваме за годината един събор, който го водим като клубен събор. И гледаме, то на 100% няма как да има да сме максимално максимално всичките. Миналата година бяхме на Павел Банаята и бяхме по май целия клуб, сега на Лом бяхме. Ще видим за до година какво ще измислим. И те, освен събор, дете си ходим, си решаваме един, където дойдем поне 99% да сме целия клуб там, пък и става по-весело, като сме повече хора. Ти 2 човека на събор, поне е интересно, отколкото пътиш 2 човека. Оставят си много. Такова, има ли си моторите да си ги правиш на чопари? Защото тук се бъза приказвах с тези, всички ти правили кормилата на Симсонки, на той. Като карах хижа, бях влюбен и аз в Харлитата и... Както не може да си направил неща на хижа? Не съм, ама много исках да имам Харлей. Даже от дома ни плакати бях налепил на Харлита и викам, той е мотора, край чопара истината, там рокерията, и ни кърпи връзвахме тук по челата, нали, те очила следят на сянката, такива квадратни. И нали, да сме рокери, нали, носихме разни кожи по нас, нали, рокери и тюни, и като купих следващото след тижа, като купих турист спорта песни 50-ката и към няма да е чопар. Ти след тижа, дет хвърча с от скалата ли? Да. Сузито купи? Да. Сузи след него? След него 1000 ефа. 1000 еф? И след това взе Хикса. Значи не си такова много мотори, ти си малко такъв мазохист, държи си на мотора и си го кара. Да, аз което си ми прилегне, не обичам да ги сменям. Сега имам хора, ето всяка година се сменят моторите, защото са решили да пробват всички марки. Ма то при нас, нали, сега как няма как да имаш мотор, то при нас каквото има, то и караш, нали? Не, аз жената, колата и мотора, докъдето не ми прави били, докато съм доволен от тях, не ги сменям. Ето го запомнете. Докато жената не ми прави било? Да, традиционалист съм си. Щом си ми е паснало едно от тия неща, не обичам нека дрихти да ги сменеш. Не като в Габровския регион си видял, държите там на жените, държите на жената, колата и мотора, пасната. Там си е място, едно време си там традицията. Тук беше едни от най-големите събори ставаха. На Сколския, на Капиновския, на Копринка, той бяха едни от най-големите събори. Пловдив 9 км, той бяха най-големите традиции. Но време Пловдив е много басейна, там имаше басейн. Там съм ходил, да. Там българската Дайтоната, аз там за първи път видях стриптиз, нали, жена се съвлича гола на събор. Страшна работа, бири игри с мотори, надбягвания, стартови отсечки. Да, то там бях, там беше и старт. Къде да сравняваш ти Пловдив с нашите градове? Аз съм с Ижа, те състезават там FZR с Fireblade, разбираш, все едно гледаш между звездни войни, направо страшна работа. И басейни са къпиш, бири пиеш, рокери навсякъде, мацки, леле, село на друга планета. Ти си на 20 години, направо. Да. Страшно нещо. Там, за човек като влезете стръпка от едно време, като се запали, си кажеш, то няма друг живот, това е най-готиното. Свободя. Не мога да се оплача, бързо мина времето и... Бързо мамка ме седи като се завъртя. Като се обърнеш, 30 години прави клуба до година, обаче прави 30 години. А ти колко години правиш? Кое? Ти, на колко си години? С година направих 50. Оле, мама. Толкова аз съм почти с теб. Да, януари направих 50. Аз качи ли сега помни, да ти кажа, не съжалявам съм на тия години. Качи ли знаеш кое как да стане, знаеш колко време ще отнеми, не съчувствам дърт. Да, бе, аз чувствам странното, че... Пак едно време, като кажеш на някой 50 годишен, пак сега не знам вече кое е дърто, нали, колко години, не мога да кажа 70 годишен ли ще е дърто, 70 ли ще е дърт, ама се чувствам добре, мога да правя всичко, което, да речем, съм мислил да го правя много по-добре, знам как да го направя, как ще стигна, как ще свърши. Странно е наистина, ама не всеки се чувства, има хора, на 40 години, пък се държат и изглеждат като 60 годишни. Аз сега като замисля, че съм на 50, тази цифра чак ми се струва много, пък се чувствам, цяло съм на 35, нещо е такова. Да, точно. Правят ми се глупости и
ядени, пиени, И пак тръгваш мотора, приятели. тръгваш малко и да го въртиш пак, и Да, бе, го пробва го завчера с 300 дига ги, още дига ги. Да, само ударих с буста 300 и каза. Колко, не може да не смяташ напред, защото ти като седиш на мотора, чакат те женати, чакат те децата ти, чакат те приятели, мислиш тък малко по... И тук пак наскоро бях на мацка. Бяхме съученици в там 8-10 клас. И тогава нали да харесаш някоя мацка, те те искат нас нагледаха. Аз бях с прическата тъс, нали срещах. И бяха тъпалки, разбираш ли? И сега тук наскоро в един магазин отивам, няма казвам кой. И като я поглеждам, човек, че тя Леличка, и вика, моля Господи, благодаря ти, че тогава ти не си ме свързал с тази жена, разбира. Живота виж колко странно нещо. Да. Аз си гледам съученички, където са си направо възрастни хора, бе. Лелички са малки на колко години? Малки е на 10 ще направи тази година. Значи 40 годишен си направил малко. Да, късно го направих. То не е късно. Не са голяма разлика, имат големия ми на 23. Не, си го направил големия много рано. Големия бях на 24-5 години, като съм. За мъж стоя. Малки е на 40. Ма виж, сега с смисление, малки си го искаш, нали? Искали сте го? Абсолютно. Значи виж, на 40 години вече по-мое да си направиш преценка. Да, искам той. Да, ще го направим, ще го такова. Виж как мислиш и цък. Да. Виж, начинът на живота е друг. Другите съм забелязвал, приятелски семейства събират се, нямат. Те мислят работа, гледат на едно море, събират с някой приятелски семейство, комши, пък ние сме постоянно събираме, има и компаниите доста по-млади от нас, ето с духа, тия по-млади момчета, ние в клуба 20 годишни, дето те ти дигат духа и ти почваш да държиш към тях и не се чувстваш стар, разбираш. Някакси този начин на живота. Това се оказва и на самия теб, разбираш, аз някакво път. Не се чувстваш дърт, разбираш, и са ходи, са живее, са кара мотор, той дете си го прави като лаптия до погледа. Да, пак също. Да, някакси духа е на моторджиите, духа е съвсем по-младежки, отколкото стане един чичо ходиш цял ден само за риба и... Сега ще да почнат рибарите. Сега ще да приемат рибарите. Да е скучен човек, някак си, да я знам, аз поне не е моето. Дай да си отидеш с колата за риба, ловиш си, стоиш седнал, печеш си, нали? Тя пак яде не пие никак нашето, не е кой знае какво. Да, бе, то ама вятъра, адреналина може би докато караме, адреналина може би той те държи малко. Постоянно се срещаш с хора, приятели имаш от цяла България, по чужбина ходиш, виждаш постоянно някакви нови неща. Може и да ти кажа. Готино и компанията ни е много разнородна. Имаме деца и по-големи от нас, от нашия клуб, имаме 54-5 годишни хора, имаме и 20 годишни. Във всички възрасти имаме хора, ето и много различни неща. На маса всички се разбират. Да, защото ако се събирам само с някой мой набор на 50 години, най-вероятно аз ще съм с бастуните и ще мисля само как да зариба. Знаеш, тук и те някой път, като пътикия по датации, се започва да се прекара за болести. Да. Ти хапче, ето и как ме боли крака. Пък и те като си спомня, никой нищо не ме боли, да ме боли. Добре, то въобще цък мозъка работи. Значи купете си мотори. От по-рана възраст купете си мотори. Да, и клубове, големи групи, много се събират с всякакви хора, не само с наборите си. Защото наборите ви стават чичовци, вижте си младежи те. Значи разни чичови лелички. И си водите приятелките и на вашите приятелките в клубовете. Живот и здраве да караме, да се виждаме. Да. То е ясно, че е до време, ама няма нищо вечно, ама колкото може повече. До последно ще караме. Те ще. Мой да... те младите първи имат да трупат история. И тя ще е съвсем различна от нашата история. Вероятно. Съвсем... Тръпката беше друга, бе. Той сега като закъса, ти закъсвал ли си някъде с мотор? Едно време когато нямало телефоните. Май не съм. Таша само хубави мотори си карал, бе. Да, пуснал съм на мотори. Богаташа само с какви мотори карал. Закъсах, бе, излъгах. На Сузукито ми изгоря реле регулатора на Пловдив на събора. И тръгна насами. А пак бат Велко му прискочи ангренажна вирга и удари в клапаните или нещо такова стана. И събора свърши, аз нямам ток, неговото причука. И той в едно село имаше приятели там до Пловдив и останахме да спим там. И Анито и майка и оставяха, фаннаха се рейса и заминаха на море. Пак ние 9 дена стояхме там. Аз чаках един, защото беше на море да ми направи зареждането. Пак Велко чаках, защото там да му направят ангренажи, клапане, какво беше прилопал, трябваше да му отварят той. И 9 дена стояхме в този село да ни правят мотори, да се преберем. Гледай какво нещо. Пак сега той ще закъса, телефона, идвам, добре след половин час съм там спъднат на помощ, трак, прибира го. То тогава нямаше GSM-и. Май. 9 дена чакаш да ти правят мотора. 9 дена чакаме, стана неудобно, тези хора, те в това време строяха къща и ние по цял ден носехме тухли и вар. Значи си били много голям плюс от тях. Човек, ние останахме без пари, всяка вечер хората наливат ракийка да пием, веждат ни доматчето, то не може цял ден да спим. И хорехме и строихме къща, 9 дена строихме къща, докато чакахме да ни оправят моторите. Ти пък не го бях чувал такова. Да, с бат Велко, те стояхме 9 дена в това село там. Правихме къща 9 дена, да. Ние ни го правяха, имаше един Колю Хоши, мина, направим релето. И неговия там го сглобиха, какво му направиха на мотора и живот и здрави се пребрахме, на 10-я ден се пребрахме след събора. На времето нямаше кой да ремонтира тези работи. То нямаше много дет правиха, да. То нямаше японски мотори, камо ли някой да се щупи нещо част. Сега тук на два мотора днеска им гръмна вчера, един скутер и на Fireblade, ето е.
и двамата зърлета. И от Тос, от Пловдив, от Мартин. Да. Много добра цена, гаранция, написал ги, сложил си телефон, нещо, так. Аз съм с такова. Аз не ти виждаш. Сега някакви нишонтиращи, какви ги правил. Да, някакви по-нови. Какво ми обясняваш? Да, и на мен нещо викам, човек, не ми обясняй, не разбирам. разбирам. Аз не знам. Да работи, пращай го, викам, не ми трябва. Не знам някой да се е оплакал от него. Не. Се... И в моделът дойде, 3 години гаранция. Оригинално. Като ходиш, той тръгва. Те малко да те жегни. Лекичко само. Май ще да не закъснеш. Да, ще бега. 9 часа става. Значи Миша, благодаря. Няма нищо. Да, нещо да чуят малките, младите нещо от нас да поемат. Там някой история, къде нещо им влиза в главата. Да ни летят през кълите. Да. Да качат маска да ни летят. Да не ги плашат. Да, защото аз седа и като съм качвал вече някой път. Оле, аз такова, нали? Ма той един ма кача, аз почнеш да чувам за мотори, чакай, той те е качил и ти взимал страха. Качи се, викам, ти покажа, че мотора може да върви нормално, бавно, да гледаш гледки, да виждаш. И после ми кажи, че не искаш да имат такова с мотори. И повози и тук и те я върна. Пати колко било хубаво. Викам, много зависи кой ще вози. Ти аз едно време, като бях такъв по-майчек, той мотора не вари толкова стори вие. То не тръби сме направили. И те вече хората шашкали, то не вари, ама гърми. Нали? Много зависи как ще тръгнеш, кой ще вози. Значи не виждам. Не се е случило някой да каже, страх май. Аз след твой инцидент с Любичи, вече определено няма да седне на мотор. Да. Зависи как ще се представи на всеки един човек може да седне да се вози, не е страшно, не е... Много зависи кой ще вози. Да. Много зависи кой ще вози. Аз, например, не мога да се возя. На мотор ужас. Много ми е некомфортно. Ти возиш ли се на мотор? Маран май возил няколко пъти. Ужас. Кола не ме бърка, обаче на мотор седна на задна седалка. Аз не знам. То си свикнал ти да регулираш, да командваш. Аз съм учил много Миша да карат. И съм се возил доста пъти за тях. И това е хубавото, че аз ги контролирам. Разбираш ли, като такова, аз ги накланям да вземат завоите. Ама съм по-научил. Грам не ме страх, честно ти кажа. Да се вози зад Мичи и друго. Тогава се вижда какво се казва за страх, нали? Тогава се вижда, защото те как да им къси. Аз трябва да пусна първи, викам до бордюра, спри сега, аз пускам вашата мотора. Това ми е интересното, нали, по принцип. Но всички пак карат мотори, деца ми научил. Добре, че аз ще отпарям. Ще отпарай, мерси, че дойде. Виж, че тъй като аз стои си прикарахме тук и преди и с Ембъза и стои, че никой караме мотори, мислиме не идейка малко по-напред. Ти гледаш другия с колите, кой къде кара, гледаш му погледите, гледаш на кой да къде. Мислиш няколко хода напред, защото нали знаеш какво може да стане. Но като си с колата ляво, дясно, тръгваш, какво да го мислиш толкова. Ама с мотора седиш още 3-4 участници. Малко повече мисли. Има, няма лошо. Те мъжете се епилират, гримират се вече, слагат си ботокси, защото пък да не карат мотори. Такива времена бяха, човек. Помня тук на един Габров съборваш горе, на Соколовския манастир, дойдоха два Харли, един син и един черен. И имаш един, като се засили, му вика на този, може ли да го пипна? На собственика. И той вика, добре бе, пипни го. И той го пипна и си държи ръката и вика, хора, пипна Харлей! Тича по поляната, хора, пипна Харлей! Анчо на Иван. Той още няма пази. Пази, да. Четиритактова ява, двуцилиндрова 500 кубика. Аз се помня, там се запали на Габровския събор. Форсира и както само каза фуф и пламна като факел разяща. Бензин ли какво се цепи мъркуш там да свеща пусна искричка, че